чакам. Здрасти, януари. Айде, Пепе! Айде. О, риба! Риба! Опа! My first big bite! Real Wobbler, the natural way of fishing. Здравейте отново, хора! Здрасти от мен. Цецо продължава да отговаря на вашите въпроси. Вижте какво ще включим днес. Имаме два въпроса подобни за дистанцията, на която Цецо замята. Единият е от Миро Железов. Не мога да разбера защо Цецо прави къси кастинги, някаква тактика ли е? А наскоро Константин Петровски препоръчва, пробвайте на много далечна дистанция да ловите. И какво ще Така. кажеш за това, Цеце? Ако съм на брега и при мен брега е гол, а отсреща има ръб или някаква паднала върба, тогава мятам другия бряг. Обаче, когато съм в този бряг, където ето, като ти покажи за какво става въпрос, Виждам. тук ще хвърля, защото рибата по принцип сома мога да лежи ето долу. Ето долу да е. Точно ето долу. Зад върбата е там в пяната. Къде е пяната? Да. Хоп! На най-перфектното място хвърлях тук за това място. Да. Няма смисъл да хвърлям надалече. Защото брега ми е целият във върби и в места. Аз съм при местата. Затова хвърлям в самите места. И хващам. Няма смисъл. Той да искам да хвърлям навътре, тук няма как. Да. Ако обаче, ако съм от другия бряг, изпадне водата и има ръб, пясък, който е до тук, ще нагаза и от другия бряг воблера ще ми пада пак на същото място. От другия бряг ще го хвърлям пак на същото място тук, обаче ще го оставя оттам ще прекарвам воблера през цялата мърица, цялото течение. Обаче тук, понеже върбата е легнала, хвърлям точно зад нея и хващам това място тук. Ако ида отпред, хващам пак това място. Гоня рибите, които са в този бряг. Да. Затова хвърлям винаги късо. Обаче за това късо мятане и риболов в близко, в тези места, трябва да съм много тих. Това е, иначе няма как. Това момче, който е казал, нали, защо хвърляте на близко, ето ако дойде и той не мога да хвърля надалече. Да. Самите места са такива. Да. Добре. Това е нищо... Сложно. Няма как да хвърля. Ето голни хранят. Ето и сега хвърлям. И това съм хващал така. Така, гледай. Хоп, вкарвам там долу. Оп. И прикарвам. Пак. Така. Това ли е по този въпрос? Примерно сега, ела там да видим. Едно място, където ще пробвам. Как е майко не са познали. Да. Тук как е легнала върбата. Тук мога да хвърля само там. Хоп. И да прикарам воблерче. Да. Точно къде са конките там, точно зад тях. Това е специфично място на хищника да се крие. Да. И е много хубаво, между другото, това място сега. Мога да удари и сом, и разпер, и штука. Хоп. Перфектно е. Затова хвърлям на близко. Или примерно ръба е при мене, ако няма такива обраствани места, и ръба на пяска, който се е образувал, примерно е на 20 метра. 20 метра. Аз хвърлям точно на самия ръб и точно на самото течение, където е течението и ръба, където почва да се върти така водата. Точно там стои рибата. Да. От време на време хвърляме навътре. Обаче то повечето случаи хващаме така на близко мятане и рибата се хваща. Ако си тих и не дигаш много гиротия,
Не трябва далеч, трябва тихо по брега ходиш, мяташ, внимателно и така. А иначе си има много места, където си мятам на другия бряг. Просто не се е случило в някакво видео. Има са едно ново място образувано, там ще ви покажа. Защо мятам точно по там задължително другия бряг. И от време на време при мен. Перфектно е за мятане на другия бряг. Има си места за от тази страна, има си места за от другия бряг. Има места за цялата мърица да прекарваш воблера. По всякакъв начин хващам, просто се е случило винаги рибите да хващаме да се случи, че като фърлям навътре и прекарам воблера и дигни се рибата, примерно, върху воблера, ама не се хвани. Аз тогава хвърлям само близко. А иначе преди това съм хвърлял надалече. Затова си мислите, че не хвърлям надалече. Да. Хвърляме надалече, навсякъде. Да. Няма да оставя място не пробвам. Да, естествено. Приятели, ето място, където е подходящо за хвърляне на дълга дистанция. Тук винаги хвърлям колкото мога нататък. Ето ще ви покажа. Ей къде. Ако мога и по-нататък ще хвърля. И вече го отпускам, то течението си го носи, леко навивам. По някакво време усилвам скоростта, за да не иди в камъните да ударя, да се закачи. Това са местата, където хвърлям на такива места, хвърлям далече, колкото мога. За дългата дистанция няма какво толкова да кажа, просто местата, които предполагат по-широко място, там мога да застана, оттам да хвърля, ония пръчки, където са. Това тях мога да хвърля много навътре и да прекарам воблера с дъга и да дойде към брега. Това е. Просто не е места, където при малко бяхме и ви показах. Няма как да хвърлиш надалеч. Тук има. Тук е добре. Ето още едно място, където замятам надалече. Значи може да се заметне чак зад ония върби, където е края на острова, чак до там, който може да хвърля, зависи от върбицата. И сега е там, където хвърлям, и е далечко. Виж къде хвърля. Хоп, чак е там на ръба. Това е място за далечно замятане. Също така, пак мога да се хвърля от време на време. Близко. Тука. Да. Всяка хвърлям. И така правете и вие. Примерно сега, мога хвърля и така. Тука. Един път така, друг път иначе. Нормално. Сега като хвърля на другия бряг, попадне, набирам въжето и оставам да изсича надолу. Такива места има много по марица. И така, ако имате въпроси, питайте. Задайте ги в коментар, Цецо пак ще ви отговори. Ще направим нови видеа за въпроси и отговори. Пожелавам ви наслука. Наслука, хора. До следващото видео. Чао, чао.